От ключово значение за висок добивен потенциал и качествени резултати в рапица е избора на правилният хибрид. Като пазарен лидер в тази култура, генетиката на Декалб несъмнено има какво да предложи на българските земеделци. На събитието на добруджанските зърнопроизводители Дни на полето край Добрич, Деян Атанасов представи хибрида Immortal. Чуйте! Здравейте, казвам се Деян Атанасов и съм регионален специалист в продажби, развитие и маркетинг в Байер за района на Североизточна България. Ще ви представя Clearfield хибрид от портфолиото на Декалб. Това е Immortal от групата на среднорадните хибриди, което го прави изключително предпочитан за района. Immortal е пластичен хибрид спрямо условията на отглеждане, което допринася за добрия добив дори при стресови условия. Хибрида има изключително добър хабитус и много мощно развитие. Развива много бързо кореновата система и листната маса през есента, което спомага за неговото презимуване. Нещо, с което хибридите Декалб се отличават, това е високата устойчивост на разпукване на шушулките, което свежда до минимум загубите на добив. Толерантността към жълта вироза и ефективното усвояване на азота нареждат хибрида като един от най-предпочитаните от фермерите. Immortal притежава толерантност към паразита синя китка. Акселеронният лид надгражда акселерон благодарение на инсектицида, който съдържа в себе си.